И здравейте хора, ние с моят приятел ще правим втори епизод, както виждате на тази хубава малка поредица, която още почваме да играем. Ето, тук сме от начало, откакто спряхме крипа. Да, и мисля тази поредица да е нещо като поредица, в която когато играем ще се снимаме, но не се знае още. Ако се чуете къде са неговите гащи, ето Айран, ако се чуете къде са му гащите, той ми ги даде, защото все пак не е честно, до някъде не е много честно той да има две брони плюс челата енчантната капацитета. Кой затова? Знаете, те са на мен. Но не и двете. Енчантната е у мен. Не, пак е нещо. Така, значи, мисля, тук да почнем така надолу да копаме. И ми става. Опа. Защо ме удари? Извинявай. Аз ще копам друго. Идвам с теб. Ще съм много готин. Чакай. Ще направим 2 минути, човек. Съм тук. Значи... Как ще купаме, ако намерим нещо хубаво? Мисля да правим някакви печки на това. Ще смотрим там на това. Копаме. Мисията ни е да намерим диаманти. Той на коем това не е мисията. Май трябваше да направим още кирки. Да, аз мога имам крафтинг. Добре. Ама май нямам дърва. Така. И копаем. Това намери въглището, нещо намери. Не. Чувам как копаеш въглища. И аз. Ето те чувам. И чувам зомби някъде. Добре, например. Аз човек до мен. Моята кирка вече на изчерпване. Моята също. Само крафтинга си правим. Трябва да дойда при теб, защото трябва да ми дадеш малко дърво. Окей. Искаш да ти дам 24 факли, ако нямаш много? Имам. Колко? Повече. Аз имам стаки 24. Тъй, значи. Давай. Малко щеш да му удариш. Давай. Аре, този ме. Пак ти ги взе. Да, бе. Не, аз ги взе. Добре. Тъй, аре, колко начинал са даме. Да. Така, кола не е толкова важен, затова го пропускаме тук. Защото бяха достатъчно. Важен е за експи, поне. Сега ще направим 10 кирки камени. 140 диаманти, а те трудно се намерят. Ще има да ти давам. Ние без стои сме. Ти към мен ли идваш? Не. Ние сме почти на също. Знаеш, така ми прилича. И сега няма никакви проблеми. Да. Мисля, че някъде има мина. Много близо се чуват звуците. Само да не пропаднем някъде. Пропаднах! Спаунер! Наистина има спаунер! Помощ убиха ме. Не знам къде съм. Заби ми играта, защото толкова бързо умираш. И ти ли умря? Не. Бе към мене. Аз не се спомням вече къде отида. Откъде? Сетих. Да ми вземеш. Ендърмен! Ама няма да мога го убия, защото имам само ръка.
Така е точно. За дупката съм. Така. Има спанч. Нека да клетна. О, видяхте финала. Мале. Давайте всички ме атакуваха от всякъде. Направо. Трябва да ми вземеш нещата, хубаво. Много кирки имах. Имам по-трябва да ми вземеш. Трябва зомби. О, зомби с лопата. Къде ще ми я даде? И когато не ги съм... Аз паднах. Пак ли? Не бе. Аз не... Дебилетка от... Хуя. Май тук ще живеем. Само, че не знам къде беше мината. Къде тази? Даде ми броничка. Всяко е било само нещо, дето не беше енчантното, не знам. Би трябвало да е енчантното. Защото само каската не беше енчантната и затова. Аз като му биеха, видях, че са енчантнати си. Да. Така, и да видим какво ми даде. Само каската. Вземи ми нещата, трябва да ми вземеш нещата. Така ще ги взема. Имаш факла. Освите. Защото ще се спомнят още. Да, разбира. Ама тук където бяхме не намирам никакви мини. Не видях къде бяхме в първи епизод, ама. О, даже има едно малко зъбно, тя ти ги има. Готино ли? Не. Аз ще взема бамбук, намерих тук. О, има и типи. Ай, че можете да спомните много скоро. А пък имах даже броня, енчантната. Няма спомня. О, един друг на картоф. Да го посеем, да станат още повече. Каска. После като... Обхърта. Чакай, като обереш всичко, първо се качи нагоре. Защото аз не знам изобщо къде са. Къде е мината. Барикада. Ти картофа, взех. А моите неща? Ими не ги знам къде са, че умря някъде на майна. Във водата. Имам вода отстрани, там ме убиха. Видя ли? Оха! Видя ли? Аре, тук намалете. Видя ли ми неща? Не, ма сега ще го взема. Без мен. И да. Този клип ще стане малко по-дълъг, докато не се намерим. Мисля, че намерих място. Как ми се объркаха плановете. Да. Ето, така намерих тия работа. Поне ще е по-дълъг епизода. Да. Това значи, и ще гледате как се загубя. Да. И как се губим. Братленци, намислям, че ми трябва храна, но... Няма. Но. Аз съм това не съм от зомбите. Няма място. Иначе видите как ще го взема. Аз не знам къде беше мината. Значи, аз ще хвърля кирките. Не, само една. Изобщо не ти трябва. Трябват ми.